метра дълбина. В изложението за елегантност, дизайн, история и реставраторско майсторство участваха 40 автомобила на български, румънски, сръбски, арменски и германски колекционери, произведени между 1913 до 1988 година. Целта ни е да извадим на показ, да станат достояние на публиката, най-добрите екземпляри от историческите автомобили, и тук общо взето участват хора и коли, които на друго място не могат да бъдат видени. Тази година обаче в конкурса има и нова категория – мотоциклети. Причината за това, освен тяхната атрактивност, е, че в журито присъства доктор Паламино Поли, който е председател на мотоциклетната секция на ФИВА. Също така в журито присъства и от Словения Петя Гром, който е собственик на най-големия музей за мотоциклети в Европа. За да участва един автомобил в конкурса, той трябва да е отлично реставриран. Така стоят нещата и при спечелилия голямата награда Мерседес от предвоенна Германия показан днес за първи път пред публика в България. Е спазено абсолютно точно всичко, което се изискало при пускането на автомобила по време на 38 година от завода производител, включително цветовете на тапицерията, кожата на тапицерията, всички уреди, които са по колата. Три години отнема реставрацията на Ситроен от 1974 година на собственика му Янчо Райков от Бургас, тъй като автомобилът е закупен в много лошо състояние. И ако за едни страстта към колекционерството на ретро автомобили е като иманярство, то за него е нещо съвсем различно. Това е само за хоби. И автомобилът е много атрактивен, много е удобен за шофиране, за возене. Това е като почивка, един вид, като терапия на тия напрегнати моменти, които имаш в работата. Председател на журито и тази година бе създателят на Майбах и бивш главен дизайнер на Мерседес Харолд Лешке.